хванал или много риба сме хванали. Първо правило на река Марица. Мястото изглежда ли ви добре? Подминаваш. Отиваш на такова, където е за акане. Това е. Това е Вита баница. Вита баница. Симеонов градска. И айрянче. Топ. Спагетки. Малко кошници за река. Добре, че някой се е сетил да си вземе багаж. Ама ние използваме на хората нещата. 2 кг захранка. Така, 1 кг сензароме. Ето и на Славчо му слагаме. Славчо му служи повече. Повече ми служи, да. Цаках ли се? И малко барбелчи с формаджо. Да, забрал си малко българския. От Минчо ми остана. Да. Храна с много троха. Всичко е с много троха. Както казаха по радиото, екмек. Да. Много вътре им. Турция продавали екмек, не било хляб. Нормално. Екмек и бълък. Бълък, да. Ние сме близко тук. А ние днеска сме за карабълък. Да. Гледам да виждате различно сокчета. Сокчета. Това е идеята. Да видим дали ще има разлика. Аромати. Дали има разлика? Ако има, само да си взема. Какво ще сложим? Малко сиренце и пърпъл гъм, дъвка. Дъвка. Пърпъл гъм. Да. Тази дъвка, лилава дъвка така наречената, има добри резултати за моронажи, скобари. Работи много добре, когато водата е студена. Да. Ние сме ползвали на затворен водоем, между другото. На затворен водоем също много работи. За моронажи на водоем близо до Пловдив, Асеновградско, Сушица. Ето. Тази химия. Дъвчицата ми. Да. Поне да мирише на нещо хубаво. Така. Чак ми идва да си такова една дъвка сега, да си взема. Да правя балони с нея. На Калин му е любимо. Още не е дръпнала храната, трябва да изчакаме 10 на минути, докато дръпнат частиците, да попият водата, да няма плуващи и частици. Аз правя друго нещо, преувлажнявам тотално храната, става глиточ и оставам, тъй като едроструктурно да си дръпне. Дърпа по-дълго време, но от един път става. Тук има опасност обаче да се... Затова сме взели повече храна, да стане още повече. Да стане пастет за мазане, но ще знам си пропорцията. Горе-долу. Как горе-долу, бе? Всичко отиграно. Да подготвим червичетата за лепене. Подготвяме ги. И аз да дойда да подготвим. Барни ги, барни ги. А защо ще лепим червичета? Защото Калин не лепи предните пъти. И съм валат, нали? Не си валат. Спаси капото. Защото когато не са лепени червите, по-бързо ги отнася течението, а така задържат повече време в кошницата и по-малко ги носи течението. Рибите не слизат толкова надолу и повече време може да ловиме на петното. Докато ако се изгуби ритъма на прехвърляне и рибите продължат да следват стръвта надолу по течението, кълванетата стават през по-голям интервал и съответно риболова не е толкова интензивен. Точно тези неща днес искам да пробвам, така че ще видим какво ще стане после. Ще лепа червя сега. Раздвижил се е вече. Хубав тежък италиански червей. Това е много важно, защото има черви, които са леки и плуват
и правят повече проблем, отколкото помагат. Така че взели сме и бял и шарен. Сипвам по-голямата част бял червей и малко шарен за цвят. Така, това си го оставяме за дохранване и за стръв. Обичаш с шарени? Кефалите си отбират по принцип и червените черви. В повечето случаи повръщат цветни черви. Минавам го през ситото. Защо? Да мине трицата, защото колкото по-изчистен е червя, по-лесно се лепи с по-малко лепило. Когато се залепи с по-малко лепило, тогава държи през целия ден, не иска доувлажняване, добавяне на лепило и така. Когато не сте го направили както трябва, червя, когато има повече вода или е по-сух, в началото си става на нормални топчета и е добър за добавяне в кошницата или за стреляне, но след това почва да се раздвижва в футера или в кофата, почва да бяга. Най-добрият вариант е след ситото с навлажени ръце и чиста кърпа. При мен трудно се намират чисти кърпи, който е гледал на състезанията знае. Сега съм си взел чисто нова, защото е по-лесно да си купим нова, отколкото да си изперем старите. Така, като го минавам с водата през ръце, хем го навлажнявам равномерно, хем триците, които са останали след пресяването, ми остават по ръцете. Почистваш го? Почиствам го, да. Когато усетя, че червя... Славчо чисти и лепи най-добре черви, докато аз си разковам. Да, Топ. на готовото. Когато усетя, че червя вече е достатъчно влажен, но има още трици, след всяко изплакване на ръцете си ги забърсвам, за да не стане много мокър. Когато е много мокър, иска много повече лепило. И тогава самата структура не е такава, каквато трябва да бъде. Трябва да стане на топче, когато падне на дъното, да почне да отделя постепенно червите, а не да стои 10 минути залепен или веднага да пусне всичките черви. Това е перфектният вариант. Трябва да го сготвиш добре. Така се оказва. Всяко нещо си иска своето, дори и в риболов е така. Ето вече мисля, че е готов. В Италия Стефчо Чернокожев ни показа, може би, най-добрите уроци за лепене на черви. Това е гума арабика, най-силното лепило, което се произвежда. Има и по-слаби, нали, те са за риболов на пувка в повечето случаи, за да можеш да закараш червите до мястото, което искаш да ловиш и да се отвори червя по време на пропадането. Ние тук искаме да го свалим долу на дъното, така че с по-силното лепило, но с не много голямо количество, пак казвам, не трябва да се прекалява. Добавя се лепило, разбърква се. Пак добавяме малко. Когато види, че по всичките черви има полепнало лепило, трябва да го оставим да почине червя, така да се каже, на жаргон, което ще рече самото лепило да подейства. То е на желатинова основа, за да може да слепи и да видя дали съм сипал достатъчно. Ето мисля, че е добре.
Ето не сме подготвени за голямото течение. Сега ще се навия въдицата. Ще я направя нова, чисто нова. Да, на макарата конец. Айде да съм точен. Ето въдичка 4,20 въдица с 250 грама акция, защото се надяваме, нали, че, т.е. предвиждаме, че ще се хвърля навътре и ще трябва сериозна акция, за да може да издържа на течението. И така. Ето сега. Това макаричка ще сложим? Една 6500 размер. Здрава яка. Еми здрава яка, тук кошницата е тежка и нали, това с постоянно вадене на тая кошница си иска и лебедка, буквално. Риболова на река си е в теченията така на Марица, както сме тук сега в района на Симеоновград, са доста сериозни теченията и си иска доста сериозно оборудване. Така, мислихме си, че можем и с по-леки, а Славчо си мисли, че и с 90 грама ще успее, но сега ще го видим. И ето конеца 0,12. Така. Ще му сложа и шок лидер отпред. Шок лидер също от конец. Така. Извиняйте, защо пуснахте кончета във водата? Ами, защото като се навива съпротивлението е по-голямо и го държи по-натегнат. Така, по-добре се нарежда на шпулата. А нещо за пресукването? Еми, някой казва, че било и за присукването. Аз лично не смятам така. Щом се върти шпулата, навила съм си конец и и по единия начин, и по другия. Не виждам огромна или някаква разлика. Сега някой ще му обори сигурно. Може и да не съм прав. По-важното е крайният резултат. Конец, който навивам е потъващ. Всички потъващи конци имат една вакса по тях, която ги прави по-тежки, която така, въпреки че се отмива още в началото и може да се зачудите, че няма да ви върши работа или бързо ще се изтрие, с годините продължава да си стои. Имам конци на по 2 години, които продължават да си цапат, така нареченото. Ето е така наречената вакса. Това нещо кара конеца да потъва. Ето. Слагам един шок лидер сега от 0,19 ми е купил Славчо. Аз ползвам на Славчо. Все пак е републикански. Колко пъти? Много. Многократен. Многократен. И на пувка, и на фидер. Да, да. Скоро и на каяк. Да, на каяк. Само чакаме да пуснат дисциплината. Тя има, бе. Има я. В България няма. В България няма, да. Но на международен план има, даже имаме участие. Имаме участници. Да, имаме участници, които са даже от Пловдив. Има и другите момчета, не ги знам. Знам само от Петър Янев от Пловдив. И така, реката е голяма. Ще натискаме. Сглабяме връхчетата и почваме. Буклуците след риболова. И преди, и по време. Моля ви се, събирайте ги. Отвратително е. Давай тук. Отвратително. Отвратително. Връщате се пак на тези места. Ето.
Дай да го пусна. Славчо, да дам на Коки да го пусне. Отбор сини сиренце и той в играта, дами и господа. Сиренцето ми хвана ли, бе? Има нещо. Има. Оле, нещо дърпа. Дано Искам. да се откачи, да ти олаби, да се скъса. Скъсай му. Чакай. Тръпни малко. Ластичето ми. Чакай, бе, Аз ще дигна. Ластичето ми. Скъсай му, бе. Скъсай. Откачи се, бе. Ще. Язък. Изключително разочарование. И съм без гривната, прави сметка. Не Аре, бе. работи. Да, не. Ти си ходил на врачка ли? Оставил съм я да събирам. Сили. Славчо, много малка, бе. Чумурличка. Няколко риби успех да хвана. Калин стартира по-силно на по-вътрешната дистанция. Но и при мен, след като минах и аз по-навътре, се навъртяха риби. Кукарите малко изсипахме червя. Кефал с не лоши размери. След вече няколко извадени риби на бял червей, реших да пробвам и миналогодишния хит на реката, който ползвах тук. Спагетите на креста работеха безотказно за моронажи и за кефали. Още с първото хвърляне имах кълване на жълта спагетка в комбинация с 3 бели червя. Рибата е хубава. Ако се подготвим с аванса, че да не ни изненада. Оп. Готово. Уникален кеф. Се. Хванала се за дупито. Усещате ли нещо, колега? Ако няма смисъл да се. Спре. Кокар, дай всякакви кипчоса, ела тук направо, без да спираш видео. После ще се бързаш. О, Савче, това кефал? Клен. Там Калин е много голям. Натам. Помни на фона да ми вземе една. Кефалче. Какво? Ма голям ли е много?
Не е лошо. Ох, красота. Ох, густ. Двоен рън. И при мен и при Калин по едно и също време. Калина, ти ли си на спагетата? Да. На бяла. Аз пробвах червената, не искаше. Върнах си жълтата и веднага пак имах кълване. Най-вероятно... моронаж. Този път. Хубав моронаж. Къп. Това. Много хубава рибка. Калине, виж, моронашче. Чокбалък. Кот жълто. След обеда риболова стана значително по-тегъв. Отсреща колегата с лодката ни разбута и рибите, което допълнително затрудни риболова, но си направихме няколко много важни извода. С Калин от одеве пробваме дължини на поводи и сега минахме на по-дълъг повод. Имахме доста празни кълванета, след което скъсихме повода, но с късия повод се видя, че не става. Кълванетата тотално изчезнаха. Сега сложих по-дълъг 1 метър и с по-голяма кука, за да може да се хващат рибите при кълване, понеже когато сложа спагетата, тя затваря бода на куката. Добавям 2-3 червея и така се хващат много по-лесно рибите. Сега хванах кефал. Преди малко имаше и моронаж. Калин също извади един хубав моронаж. Но след обеда, както винаги, рибите стават по-мнителни, по-трудни. Надявам се с напредването на деня риболова да се засили. Спагетката копра. Спагетката веднага. Болонезе. Какво? Веднага спагетката болонезе. Я лапна. Пак ли на спагета? На жълта. Свърлянето, разбираш? Как се дърпа? Това е някакъв кефал. Майки. Няма да сложи. Това е било случайно. Не е кефал. Моронаж. Как се разпада това? Това не е гъм, ластик. Ластик ли? Ластик за щека. Нещо гъм? Руски методи и техники.
Това кефал ли е пак? Пара, излиза ли? Дай да я притоплим малко. Без ти от ли си? Славчо, какво ще правите? Малко кафенце. Кафенци? След кафе калвял. Кълвял? Кълват големите риби след кафе. Тига. Нашата система 4-4-2. Модерна работа. Кой ще пие кафе? Славчо. Аз ще пия. Съвчо? Или ти по-дълго искаш? Не бе, това ми е екстра. Кафенце? Късичко. Рестрето. Ще пинеш, нали? Как е риболова? Вече с напредването на деня рибите започват да стават така малко по-уверени. Виж, имахме голяма пауза между 11 до към 2 и нещо. Най-вероятно слънцето ги притеснява рибите. Напичат се за мен. Напичат се, има нещо, нали, но просто става по-слабичък риболова. Сега Атмосферно налягане ли е, напичане ли е, рибешка. има нещо, да. Сега пак вече тук от 15 на минути имам започнах да храна в ритъм, по около 3-4 минути презамятам. Изгонихме Славчо. Да. Ами каквото е да е, сега дива река, диво място и много хора на едно място малко става тегаво. Така че просто тя си иска нейното. Иска си спокойствие, въпреки че ловим с 120 грама кошница, тъй като течението е страшно тежко. Не е много голяма дълбочина, около 1,5 метра. Предполагам 1,5 метра има. Дигнахме куките, така оказа се в крайна сметка, че с малка кука, малка около 12-14 не е удачният вариант. Много пропуснати кълваните имахме. Спагетите обикновено са доста атрактивна стръв, но искат доста по-голяма кука. Сега в момента се с 8 номер на Игнести 808 с 14 повод. По-голямо свободно жило иска да се хващат риби. Да, да може един вид да се... Да помага за неутралността, за по-яркия цвят, нали, рибите реагират много добре. Точно така. Но просто когато я нанижиш, трябва да ти остане достатъчно голямо жило. Да, за да може да се... Ето го кълването, започва да кълве. Много интересно, започва на няколко пъти припипва и в следващия момент е така, нали, отказва се, следващия момент пак идва, пак има натискане и индикация за това да може да поеме по-сигурно стръвта. Сега очаквам, че горе-долу около 4-та-5-та минута се надявам, че вече ще го поеме. Оп, ето го. Претресе. Излезнаха няколко много хубави моронажа. Може би пасажа в момента там, който търсим и облавяме с по-едри риби. А те са по-мнителни, не са толкова бързи, искат една идея повече за чакване. Кошницата искат да е пълна с храна и черви и да разтоварва по-малко, да им пуска, за да може да се качат до стръвта. Пробвах с няколко кошници да задържа, да не разтоварва, не е добре. Пробвах и с такива, които разтоварват малко по-бързо. Също не е добре, може би тръгват по течението рибите доста. Най-вероятно е нормално, тази кошница като избумка 120 грама. Пълна с храна, на тая малка дълбочина е нормално да се разпръснат. Да, тежка е, но ти видя, че имахме кълваните буквално на секунди. Просто нямаме достатъчно риби. Може би в по-късен етап над вечер, като се съберат, няма да им пречи изобщо. Най-вероятно, да. Видя, че имахме кълваните буквално с падането на кошницата. Имаше също, въпреки че е 120 грама и гюле. Но мяташ гюле. Буквално да, въдицата е 4,20, въдицата е 4,20 с 250 грама акция. Нали, иска си здрав тъкъм.
Помъчихме се. Иначе реката го мачка направо. Да. Славчо се пробва с по-леките къми, видя, че е трудно и мина на по-големи така... Де-факто той лови с 100 грама, обаче малко по-наблизо. Да, малко по-наблизо. Не може така добре да влезе в хубавия лук, в хубавото течение, за да може да се... Най-вероятно рибите там и се чувстват и по-спокойни в дълбоко. Да обясним какво се получава. Мятаме, реката изнася до някъде кошницата и закотвя всеки път на едно и също място в някакъв ръб, лук или както искаш да го наречи. Да, на клипс. Да, и в смисъл такъв след като се закотви там, чак тогава кълве. Точно. Тънкият момент е да се прецени, докато тук в случая около 30 на секунди имам помества по-малко, докато се спре. Храната да остане. Защото иначе се прави друго хранителна диря, в която рибите се пропускат. Нали? Те няма да стоят при нас, ами ще отидат някъде другаде, където ги закара течението. Ето видя, нали, имаше 2 кълванета, не можахме да ги реализираме. В смисъл, просто няма много риби, да. Са активни в момента. Да, искате една идея повече за чакване, за да може да се хване по-качествена риба. Лично аз очаквам към 5 часа да стане сеч. Най-вероятно да. Тук в целия регион има страшно много риби, играят много риби, но нали, пословично, че играят ли, не взимат. Не кълват, те просто си имат нещо друго. В момента... Сутринта се притеснявахме, че не играят, обаче сутринта беше най-силен риболов. Да. Доста бързо реагираха рибите на подхранката и на червиите. Доста бързо идваха на хранителната така, на дирята. Сега в момента са малко по-трудни. Искате една идея повече за чакане. Факт е, нали, че отсреща колегите с пувките доста трудно им кълве. Човека каза, че има 3 или 4 риби за цял ден говориш с някой. Да. Което, нали... Нищо не. Да, рибите в момента искат, тъй като е ниска водата, трудно можеш да им задържиш толкова, че да вземат. Искат просто... Статичен стръв. Да. Но пък притеснението е, нали, от тежките кошници и това постоянно думка. Да, ама по-лека няма как се задържи просто. По-лека е, да. По-лека няма наистина да стои. Чакаме кулминацията. Да, надявам се да има риболов. Аз зимата съм забелязал, че риболова винаги е в късния следобед. Просто атмосферното налягане ли се променя, рибите ли се активизират тогава? Има нещо. Предната риба хванах с изчакване до 10 минути. На 10-та минута чакаме. За това ще рече, нали, че те може би са там, може би се хранят дори от кошницата, но ги притеснява повода, куката, нещо различно от... Не са много... Да, различно от свободно стоящата, така, от свободно носещата се стръв, така и частици ги притеснява. Чакаме развръзката общо. Да. Чакаме развръзката, за да видим дали ще успеем да хванем повече рибки, но това е един уникален метод, особено в топлите месеци, когато рибите са активни и се местят и реагират изключително така добре на храна. Пусна. Изключително добре на храна и на черви е уникален метод за риболов, нали, който ние сега тук в рамките на седмица с теб, така и сега и Славчо има си своите тънкости, които... Абсолютно. Нали, това колко ще стиснеш храната, колко ще е тежка кошницата, къде точно ще метнеш, са много тънки неща, които трябва да оцелиш, за да ловиш. Това е разликата между това да хванеш няколко риби и това да хванеш много риби. Да. В момента рибите не са групирани, не са така на едно място, където, нали, каквото и да направиш, да хвърлиш и да хванеш. По-пръснати са, по-трудни са, по-мнителни са, корморана ги натиска много, така че... Нашето момче се връща. Ето го, Славчо, да, връща се. Беше за теста място, беше точно на такова място, на което рибите буквално играят делфини, но не искат да вземат. Или просто не искат да вземат. Така че, виж какво ми пише на часовника. Отчетен е необичайно висок пулс. Това значи,
това значи, че в момента нали, или Славчо ми дигна нервите, или ще ми клъвне. Нали? Надявам се да е второто, да ми клъвне. Стана приятно, че се връща. Нали, стана, дигнах пулс, доста така сериозен. Ще видим се. Славчо е работа. Само като го видях и ми презлях. Ако нали, сега се върна да си вземе нещата, да, така, не го няма, ние можем да му говорим зад гърба колкото си иска, нали, стана ми неприятно. Той няма да го видите, ще го изрежеш това. Нали? Да, оп, ето го отпусна. Ето сега, най-вероятно. Ето и Живко се появи. Ето я. Оп. Ето е рибката. Чак там ли? Да, в другата страна. Ето е рибката, виж пак на 12-та минута ми клъвна. Аз ще че всяка дойде Иван, за пак ще застане отдолу на течението. Да хващаме, докато не е дошъл Славчо, да ми хвърля там, където на мен ми се застопоряват кошничките. Да, Калин му храни Славчо. Класика. Класика. Да. Само... Коки. Кефалче. Коки уникален кеф. Не вярвах, че ще ми хареса. И то риболов, ама... Кой ти да прави монтажчето, искам да знам. Кокърчето. Още преди една седмица. Кокърчето ми, като си давам въдиците под наем, поне ми ги връща с монтажи. Доволен съм. И то как влиза в тревите. Вътре направо с водораслите го кипчусах. Хубав кефал. Много... Този взе доста по-пипкаво от предния. Но пак в десятката. Изчакал го хубаво, засякох. Преява с черви отново. Много хубав кефал, тръгна с аванс. Най-вероятно е кефал, да е. Може да е друга риба. Смених дистанцията на по-близката. Дойдох, да не прече на Калин. Да. Ето, хубаво кефалче. Ластика си работи перфектно. Оп. Да видим. Наял ли се? Вече 3 пъти ми кълве. Ама да го фанем. Има и захранка, и червичета в устата. На спагетката не е успял да й устои. Това е добро, бе. Накалим клетвата ще фане. Сега ще иде в драката. Това прилича на алай. Много тъжно. За някой тъжно. За едни сватба, за други брадова. Оп, влезна в драката. Все пак това е Славчо да Петров, ей.
Той ако не се падне тапа, кой ще се падне? А пулса, сега как ти е пулса? Добре. И ще извади още и веднага фана. Абе го ти, просто рибите Не бе, ми се това е. качват веднага. То на реката, аз знам, че е така просто винаги. Ние преди през седмица бяхме, да не кажем всяка седмица на порт. Порто Лагос, лаврачета. Основно. Порто Лагос. Това кефал ли е пак? Така как вади нарочно да ми изплаши рибите. Да. Голям. Ето колко е важно за хранката, която ползвате, да има троха в нея. Как се виждат червените и зелени трохички от барбела. Работят безотказно. За съжаление, вече е 5 без 10 и риболова приключва. За съжаление за нас. Много не се лови риба, но има риби. Успяхме да хванем по 20 на риби, въпреки така, тегавото време и развалянето му, дават го доста така влошаване на времето. Ето, започнах с скобарче и си завършвам с скобарче риболова. Мисля, че се получи страхотно. Рибите, когато не бяха наплашени от когато се вдигна слънцето, се взимат перфектно са хванати в устата, хранат се, устите са им пълни с храна и черви. Въпросът е, че явно ги натиска времето, но страхотен риболов. Фанахме си с Славчо достатъчно рибки, направихме киси кефа. Правете си го и вие. Метода на фидера риболова е страхотен метод за риболов по река Марица. Много резултатен и доставя голямо удоволствие. Тепърва ще го изучаваме. Последно фърляне. Току-що заметнах и веднага кълване. Ето го. Точно като за финал. По поръчка, пак хубава рибка. Просто днес наистина, както каза и Калин, си направихме уникален кеф. Отдавна отлагахме този риболов. На косъм беше и днес да се размине, но решихме, че няма време кога пак да го отлагаме. Времето е перфектно. Мястото е уникално. Кирето ми звъни. Сигурно е назор, но после ще му дигна само да си извада рибата. Много промени днес по време на риболова. Много интересно. Точно както и предния път, в който съм идвал по тези места, в средата на реката се ловят моронажи и скобари. От време на време излизат и кефали, а тук от тази страна на реката основната риба, която излиза, е кефал. Определено рибите са хубави. Ето това. Мисля, че влезна в закачка. Искат си своето. Много интересно. Рибите реагираха, кефалите особено, на захранката. Естествено искаха и подаване на черви.
но рядко ми се случва толкова силна активност на храната да проявяват. Ето е рибата. Много важен беше фактора стръв днес, както и предни пъти. Самият тъкъм, нищо сложно няма по него, изключително прост, но все пак трябва да е тестван и да е направен както трябва. Както виждате, ластика работи перфектно. Това, което се получава от кошницата като люлене при вадене на рибите, ластика го поема този товар и предотвратява късането на повода. Днес съм ловил с 12 и с 14 повод, с 100 грама кошница. Нямам почти откачени риби. Голям кеф. Говори за себе си. Перфектната кука. И така. Да. Ето е поредната хубава риба, с която мисля да приключа риболова. Това е от нас. Надяваме се да сме били полезни. Абонирайте се за канала, следете ни за много интересни видеа в бъдеще. Правете си кефа и успехи! Много кекъв съм станал или много риба съм станал? Аре, стига вече, бе. Не са ли много ловихте? Кокър, моля се, не ме притеснявай. Рибите кълват. Гледай. Няма да си хода. Няма да си ходя. Тук ли ще спиш?